Коучингът връща на хората вярата в собствените им възможности. Помага им да влязат в ресурсно състояние, да се свържат с вътрешната си находчивост, за да придобият увереност и да преодолеят предизвикателствата по възможно най-ефективния начин. Коучингът се фокусира върху решенията, а не върху проблема. Не казвам, че ще го игнорираме, но в коучинг процеса няма да анализираме защо и как се е стигнало до проблема. И в този смисъл коучингът не е терапия, не е консултиране или менторство. Тоест от коуча може да очаквате да подсигури сигурна среда и подкрепа по пътя към успеха, но не и да ви дава съвети. И не на последно място, коучингът не е просто задаване на въпроси. Трудно е да се разбере какво точно е коучингът, ако не си го преживял. Затова, ако и ти ще си в УНСС на 26 септември на първата Business Agility конференция в България, в Coaching Corner ще можеш лично да изпиташ дали коучингът е за теб. Обзалагам се, че е.